Спортклаб не просто банный центр. Спортклаб, здесь песни и цветы. Спортклаб подарит вам надежду. В Ютубе наш канал ищи. Доброе утро, планета. Доброе утро, Болгария. Вы на канале Sport Club. И как всегда с вами Серега Порт. И сегодня у нас будет обзор из Ямбола. Магазины, вон со спиной кафешки. Это все, конечно, хорошо, ребята. Но благодаря кому все это? Конечно же, благодаря тем, кто когда-то воевал за эту страну. И поэтому сегодня мы идем на парад Победы. Да, сегодня не 9 мая, но для тех, кто не знает, сегодня тоже День Победы для болгарского народа. Мы начинаем. Господин полковник, почетния канал, чест на 17 януари, деня на освобождението на Ямбол от турско робство, се поздравя командващ рола лейтенант Кръстев.
на Ямбол. За Ямбол датата 17 януари 1878 година е една от най-трагичните в историята на града, свързана с масови палежи, кръвави убийства, грабежи и насилие. Ден, който напомня за тежките изпитания, през които са преминали нашите предци по време на 5-вековното османско робство. Но тази дата също така е ярък символ на новия подем, на възкресението на българщината и на надеждата за свободен живот и просперитет. 17 януари е и свидетелство за непоколебимата воля да се изправим пред трудностите и градим бъдещето с гордост и достоинство. Госпожи и господа, предоставям думата на кмета на община Ямбол, господин Валентин Ревански. Благодаря ви, Ваше високо преосвещенство, митрополит Арсений, уважаеми съграждани, уважаеми войници, сержанти и офицери, уважаеми народни представители, уважаеми господин Костадинов, областен управител на област Ямбол, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми заместник кметове, уважаеми полковник Димитров, командир на авиобаза Безмер, уважаеми командири на военни формирования, уважаеми представители на ОД на МВР Ямбол, уважаеми официални лица, уважаеми гости. Днес на 17 януари Ямбол отново показва, че е град, който има памет. И днес се спомняме за цената на свободата, извоювана и платена с най-скъпото. Хиляди човешки жертви, съкрушени семейства от загубата на своите близки, от ужаса на робството и на войната. Затова днес ние трябва да се преклоним към всички тези, които направиха възможно възкресението на Ямбол и на България. Свободата не е даденост, а тя е и право, извоювана от храбрите руски войни, от българските опълченци и от обикновените хора, които изживяха ужаса на тази война, разрушени и ожарени градове, но не спряха да вярват в надеждата. Уважаеми съграждани, историята не е просто минало, а тя е и отговорност да пазим истината и за тези събития от руско-турската освободителна война, да не позволяваме да бъдат подменени или забравени, защото народ без памет няма посока, а този, който лъже за историята, лъже сам себе си, а понякога и нашето цяло общество. Затова ние трябва да предаваме историята на идните поколения честно и достойно. Ямбол е и град с характер, преминал и през разруха, и през възкресение. Но днес ние сме отговорни пред нашите предци да продължим тази история и да бъдем и да я продължим не с думи, а с дела. Свободата през 148 години, извоювана с помощта на братския мускриски народ и на нашите предци, има смисъл, ако е изпълнена с
съдържание признателност, с труд и с вяра в нашето бъдеще. Честита 148 годишнина от освобождението на Ямбол от османско робство и подклон пред паметта на героите. Благодаря ви за вниманието. А историята към Търново участват в превземането на Шипка, Шеново, Стара и Нова Загора. На 17 януари 1878 при вечер около 17 часа авангардна част от 23-ти Донско-казачки полк начело с полковник Бакланов влиза в Ямбол. В доклада си генерал-адютантът Сергей Гершелман посочва: едва ли ще се намери град толкова жестоко пострадал от набезите и пожарите като този. Жителите бродят като сенки около развалините на своите жилища. Опожарени са целият Карнон, Боровец, църквите, къщи, магазини. Оцелява само Безистена, въпреки че османците подпалват и него. В края на януари 1878 в Ямбол се установяват части на 30-та пехотна дивизия на генерал Скобелев. С тяхна помощ ямболци успяват отново да вдигнат църквите Свети Георги, Света Троица и новия храм Свети Николай Чудотворец, строят училища, възстановяват икономическия живот и културната дейност. Димитър Хаджи Иванов, даскал Атанас Кожухаров и техните съвременници ни завещават: всеки от нас да даде необходимото за града ни, да бъдем единни и заедни. Уважаеми госпожи и господа, Негово високо пресвещенство Сливенският митрополит Арсений ще отслужи благодарствен молебен в памет на загиналите при превземането, опожаряването и освобождението на града български ополченци, руски войни и мирни граждани. Караул! Мирра! Шак! Ту! Благословен Бог наш, сега и присно и во век веков. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Поведи православному българскому народу на супротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Господи, се помоли, Господи, помилуй. Господи Исусе Христе, Боже наш, Боже на всяко милосърдие и щедрости, Твоята милост е безмерна и човеколюбието неизмерима главина. Ние, Твоите недостойни раби, със страх и трепет падаме пред величието Ти и смирено принасяме на Твоето добросърдечие благодарствена служба за великите Твои благодеяния, които си проявил към богоспасаемия град Ямбол. Ние Те славословим, възхваляваме Те, възпяваме и величаем като Господ и Владика
и падайки пред Тебе пак Ти благодарим и смирено измолваме Твоето безпримерно и неизказано милосърдие. И както сега се удостои рабите си да приемеш моленията им и милостино да ги изпълниш, тъй занапред нека уния, които преуспяват в любовта към Тебе и ближния, и напреда за всички добродетели да получат Твоите благодеяния, с които се удостояват всички Твои верни люди. Избави църквата си, богоспасаемият град Ямбол и христолюбивите и благочестиви жители от всяко злополучие. Дай им мир и безметежи, те винаги да Ти принасят благодарствена служба на Тебе, заедно с безначалния Твой Отец и Пресветия благ Ваш Твой Дух, в едно същество православеният Бог, и да ни удостоиш да Ти принасяме всякога благодарствена молитва, да Ти казваме преблаги слова и да Те възпяваме. Слава Тебе, Боже, благодетел наш, во веки веков. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Христос, Святому Бог наш, Духу, който пречисти, Боже, Боже, светия Своя Матеря, Господи, помилуй, и же освети Отца нашего Иоанна, архиепископа Константина Градостойского, и же освети Отца нашего Иоанна, и же освети Отца нашего Николая, архиепископа Меликийского чудотворца, покровителя града сего, святаго преподобного и богоносного Отца нашего Антония Великого, и Божия память совершая днес и всех святых помилуйте, спасет нас, яко благ и человеколюбец. Многоуважаемый господин градоначалник, уважаемый господин губернатор, господин председател на Общинския съвет, общински съветници, господа народни представители, кметове на населени места, господин полковник, христолюбиви български войни, отец архиерейски наместник, боголюбиви отци, брати и сестри. Всяка година, в първия месец на новолетието, нашият красив град Ямбол отбелязва едно от най-паметните събития в своята изпълнена с превратности история. Освобождението си от вековното иноверно иго и полагане началото на своя нов, обновен и свободен живот. Освобождението на Ямбол е органична част от голямата победа на руската армия, започнала още с Плевенската епопея от декември 1877 година и достигнала своето увенчаване на 3 март 1878 година с победния край на войната за освобождението на цяла България. Днешния паметен ден на освобождението на града ни отново благодарим на Бога за Неговата велика милост и признателно свеждаме глави пред радетелите за българската свобода, пред подвига и саможертвата на всички знайни и незнайни войни, подаде живота си за нея. В молитвен зов към небесата, с едно сърце и дни уста в молебното последование, отново изпросваме за тях Божията милост, защото със стореното те на дело показаха и доказаха колко вярно остава и до днес казаното ни от нашия Спасител и Господ Исус Христос, че никой няма любов по-голяма от тая да положи душата си за своите приятели. Жертвената любов винаги е била знак за истинска вярност към Бога. Без любовта нищо не ни ползва, както казва и апостолът. Господ пръв принесе в себе си жертва за нас и в това свидетелство на любовта си ни посочи как да постъпваме и ние, които сме Негови. Тази жертва на любов ни освобождава от себелюбието и ни прави човеци. Тя е и залог за нашето свято единство, за което Спасителят моли Небесният ни Отец. Вечна и блажена да бъде паметта на героите на българското освобождение, да пребъде дарувана ни от Бога, но и извоювана с толкова много пролята кръв
българска свобода. Да бъдем благодарни и свято да пазим великия дар на свободата, като с делата си надграждаме върху положената от предците ни основа и работим с всички сили за процъфтяването на нашия красив град Ямбол и скъпото ни Отечество България. Божието благословение, Неговата всепобеждаваща любов и великата му милост да бъдат със всички нас. Честита и от Бога благословена годишнина от освобождението на богоспасения град Ямбол. Амин. Благоденствено и мирно и житие, здраве и спасение во всем благо и поспешение. Подаш, Господи, всем зде присутствующих и молящих с нами, всем зде празднующих свети празник сей и сохрани их на многая лета. Помилуй, спаси нас. Амин. Амин. Моля всички на колене да почитаем паметта на героя. Браво! Браво! Шаг! Долу! На колене! Дължи! Карол! Карол! Вирно! За героите, отдали живота си за родината, за среща по фронта, за чист!
Госпожи и господа, скъпи съграждани, тържествената церемония е посветена на 148-та годишнина от освобождението на Ямбол. Продължава с шествие до паметника на загиналите за националното ни освобождение и държавен клуб, който отново ще поднесем венчица. Карал! Ранис! Карал! Хирро! Санчес! Но! Todo! Marш! Вот такой вот сегодня у нас день. День, можно сказать, победы. Да, ребятушки, история Болгарии – это такое дело. Нужно помнить и нужно чтить тех, кто отдал жизнь за то, чтобы мы сегодня бродили, гуляли по этим улицам и наслаждались этой прекрасной погодой. Быть добру, ребятушки. Вы были на канале Порт Клаб. Ну и, конечно же, с праздником, Болгария. Пока-пока.